Здравейте всички, аз съм SkymanBG и както знаете, до сега съм играл три пъти на игричката Where in Fortnite, в която напуска някъде по картата и ние трябва да отбележим къде точно. Но никога не съм играл GeoGuessr, GeoGuessr, както искате го наричате или го четете сета. Това е същата игра, просто в истинския свят и има такъв пак с България. Има 38 локации. 4092 човека са играли на тая карта и средния скор е 10061, което ще го запиша, за да видим дали дали ще успея да ги победя. Така, сега цъкам play и ще ме пусне на някакво рандом място в България. Няма да се логвам. Окей, очевидно е трябвало да се логна, за да ми разреши. Проблема е, че повечето хора тук използват регистрационни номера или са пътували много. Аз не помня градове, в които съм пътувал и освен това много от регистрационните номера не ги знам. Така, за разлика от... А, това е Бургаска област. Най-вероятно. За разлика от Fortnite игричката, тук можем да се движим. Така, и можем да използваме всичко, за да разберем горе-долу къде се намираме. Само че аз къде се набутах в момента. Тотално избягах от улицата, на която му пусна. Мисля, че почнахме от тук. Майко, ей, тук има нещо по-централно. За жалост не мога да отида натам. Мога да се върна. Това не е Бургас със сигурност. В смисъл, това е някой от кварталите на Бургас. Така е от някой от градовете или селата в Бургаска област. Но не е самия Бургас със сигурност. Добре, прехвърлима. Ето там, моля ти се игра. А така. Бистро трафик. Аптека. Туристическа агенция, ама не пише нищо. Карнобатска, улица Княз Борис. И тук е на плакатите, не пише нищо за града. Е, това е. Бърза закуска, тоти. Парче пица, лев 70. What the fuck? Е, това там трябва да е морето. Най-ниски лихви в града. Но в кой град? В кой град най-ниските лихви? Детска занимавания Lucky Star. Добре бе. В Пловдив до сега 10 пъти да съм прочел на някаква табела нещо. Само с маргарин, европекарна, пици, мици, такива работи. Скара за вкъщи, скарата на Ники, тейкауей, грил. Консумативи за хотели. Аз разбрах, че сме на морето, бе, пичове. Дайте някакво по-хубо жокерче. Цигари, алкохол, домашни любимци. И никъде не пише града. Никъде по нищо не се издават в кой град се намираме. Дайте продължаваме. Какво пише тука? Лазур. Та не е Бургас наистина, бе. Та да не е наистина самият Бургас. Лазур. Ресторант Лазур. И тук е нещо, на което би трябвало да... Поща е това. Поща, ама чия поща? Не пише града. Ако пише града на пощата, ще да е хубаво. Това... Приматю. Или Примитю. Се тая.
Мислих, че пише Приморско. А, не е Приморско. А. Аз още на първия грач съм мъча 1000 години, бе. Пичове! Намерих нещо, което ми прилича на автогара и мисля, че това е единственият ни вариант. Само това такси тук да го гледам. Не го познавам това такси. Да, ето тук има нещо, дето прилича на автогара. Екскурзии, глупости. Така. Това не е Бургас със сигурност. Това със сигурност не е Бургас, но наистина не знам къде се намирам в момента. Нямам никаква идея кой е тоя град. Знам, че е някъде в Бургаско. Поморие. Поморие! Някъде е тук напусна. Оцелих на 347 метра, което в тая игра, за разлика от Fortnite-ската, е доста, доста добре. Това ще ми отне 10 минути да го намеря, вече е друг въпрос. Айде, още едно село. Добре, не мога ли да ме пусне на жълтите павета, е така. А не мисля, че ще го познаем изобщо. Това си е типичен малък град. Слаш село. Макар че тия големи сгради са прекалено странни. Оф. Това пловдивска регистрация ли? Това ми заприлича на пловдивска регистрация на РВ. Не, това някак да е Пловдив, но пък нещо в Пловдив. Макар чак като видях тази регистрация, почвам да се чуя дали не е Пловдив. Не. Това не е Пловдив, някак просто да е Пловдив. Дай напред, бе. Не е Пловдив, но искам да изляза на тази улица. Тая игра почва много сериозно да ме ядоса. Е така, просто не може да си минеш. Добре, ще се опитам да отида на оная улица. Не, това някак да е Пловдив, обаче ето тук има една табела. Авточасти. Къде отиде тази табела пак сега, бе? Къде отиде тази табела? Някой открадна табелата. Е, това е. Някой открадна табелата. Къде се намирам, бе? Това трябва да е до Пловдив някъде, ама къде точно. Книжарница. Промоции. Някакво левче имало. Къде се намира това място, бе, човек? Къде се намира това място? За страховки. Добре, никъде ли напишат, че това е офис, примерно Асеновград или нещо такова. Аз града да позная, защото самото място някога го позная, вече си отидах мега надалече. Еврофутбол, стоматологичен. Но макив как замаскирали стоматологичен кабинет, ама. Добре, това е за Пловдив. Ама не са замаскирали еврофутбол. Ама това някак да е Пловдив. Такива спирки няма в Пловдив. Но е някъде доста близо до Пловдив явно. А...
Не ми прилича на Асеновград. Така че ще е нещо друго ще е. Натам е Пловдив и Смолян е натам. Фирма Асеновец, ма това не означава Асеновград. Добре, в Асеновград сме. Приемам, в Асеновград сме. Къде има дропна обаче в Асеновград? Де да нам, някъде... Тай, Свети Георги. Добре, абсолютно от другия край на града, на 2,4 км, но все пак получаваме точки. Все пак е в Асеновград. Въпреки, че бях много убеден, че не е Асеновград. Айде дай ми нещо лесно това път да играе. Аре бе, игра, аре бе, аре бе. Някоя кола да се забра или тук да замаскират или нещо такова. И това ми прилича на главна улица. Облекло, облекло. Къде се намирам? Първа инвестиционна банка. Супермаркет център. Добре, кой си крит супермаркета център, братле? Целият център само един супермаркет ли има? Къде се намирам? Затова вече абсолютно нямам ни най-малка представа къде е. Хотел си има Беклемето ли? Къде беше това? Къде беше това бе? Аз там съм бил бе! Аз там съм бил и не мога да сета къде е. Или брат ми ли е бил? Абе, се тая. Да, единственият номер, дет не за маскиране, е размазан. Къде се намирам? Детски свят, игрална зала, хазартни игри, книжарница, банка Пиреус. Това от едната страна е Германус, от другата страна е Теленор. Затрахователен брокер, мрокер, заложна къща, ети за страховка тук. Троян ли трябва да пише тук? Яван съм малко. Троян. Ох, където ще се намираш Троян. Какво прави Курдистан? Па. Троян. Къде точно беше Троян? Какво съм тук? Зле. Бил съм там със сигурност. Къде точно беше Троян? Да, това е Триград тук. Къде беше Троян, бе? Как му съм толкова спрост? След бърз чек при нашите, открих, че съм объркал планината. Ето го Троян. Мене ма пусната майка се угъза в Троян. Ми, аз до центъра дойдох, ама да кажем, че съм бил тук. 366 метра! Браво, браво! Та не съм читвал, понеже де-факто намерихме града. Как мога да ми напишат името на града и аз да не знам къде е? Така, Видин е натам и София е натам, северо-западнала България. Престиж такси. Така. Добре, значи постоянно се вмъквам на някакви такива места, които обаче не мога да изляза. Трябва да заобикалям мега много. Айде на заобиколката. Как се излиза от тук? Как влязах? Как да изляза?
Мисля, че се намирам на центъра на каквото и да е това място. Така че, мисля, че хотел. Just хотел, братле. Та, мисля, че тук ще бъде най-добрият вариант да търся къде се намирам. Универсален магазин. От една страна хотел, от друга страна универсален магазин. Някакви имена, нещо да е. СО регистрация. Това ни помага. Старата кръчма. Да, братле, тия хора явно обичат да си кръщават нещата. Верига магазини, мими. Верига магазини, мими. Интересно. Бар. Кажи къде се намираш, бе, шефе. Поща. Пощата дали ще издаде къде се намира. Хранителен магазин. Оф. Аре бе. Аре бе. А между другото за Асеновград много по-долу постъпиха. Как ми даваха някакви такива райони, дето аз не ги познавам. Аз в Асеновград много съм бил, аз го познавам този град. Къде се намирам? Тай не ми прилича на София, Видин. Ага. Аз си напишат нищо, защото само реклами. Хубаво. На другата страна. Пичове, намерихме таксито на дявола. 666666. Обаче, какви сте хора, които не си пишат на автогарата? Просто автогара. Просто автогара. Загорка. А не Стара Загора, бе. Добре, е така, без да искам влизам на някакви места, от които после няма излизане. Не, някак да е Стара Загора това. Видин и София пише. Видин и София. За да бъдат Видин и София в една посока. То няма варианти Видин и София са в една посока. Така че май ще трябва да погледнем просто Видин и София са в една посока. Обаче тия градове наистина почват да ме ядосват. Заложна къща, глупости. И не ти пишат къде се намираш, нито нищо. Никой не издава. Ключове, млючове. Бе, дайте да ви... Бе, паперник ли да е това? А, не. Видим, няма как да е тук отгоре. Отдолу ще да е, като се замисля. Дупница ли е това? Аре, дам дупница пък. Къде? Ботевград. Очевидно не харесвам Ботевград и не можеш да разбереш, че се намираш в него. Така, училище на автобус. Сол Никола Вапцаров. Така. И в Пловдив има такова май. Министерство на образованието и науката. Те си не ни помагат много. Това значи, че някой малко по-голям град. Чуто в някакъв много малък няма файда от такъв автобус. Така. Къде се намираме обаче? Някакъв град, в който няма нищо. Имаше едно училище и тук видяхме един магазин. Нищо. Дайте някакви регистрационни номера, нещо. Пише Е
на регистрационните номера. Аз си мислих, че пише Е на онзи. Пише си Е. Обаче Е е регистрационен номер, който бъркам абсолютно постоянно. Буквално съм го гледал силно поне 10 пъти. Какво означава? Опса. Това тук може ли да ни помогне? Къде съм бе? Къде съм бе? Аре кажете ми къде съм бе? Как до сега един път не видяхме община? Ей, кое си? Община Ботевград. Как не видяхме община Ботевград? Бела стил. Бела стил. Глупост. Тук май имаше жокер. Не. Обаче ето тази табела. Самуилова крепост. Къде беше това? Са очевидно на 14 км от тази табела, ама... къде беше това? А някъде долу ще е. Е, не беше ли Гоце Делчев? Е, не беше... Братле. Петрич. Петрич. Но пък, общия ни скор е 17278 при среден скор... Не са виждано 10061. Аз си мислих, че съм се справил мега отвратително, но всъщност сме добре, само ей това на дъни, нали, смисъл, тук два пъти объркахме. Но мисля, че се справихме добре, пичо, надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте, оставите палец нагоре, ще има линк за GeoGuessr долу в описанието, точно за тая българската карта. Напишете ми вие какъв резултат имате, дали ви е дало някакви по-хубави места от на мен. И да, мерси. И бай-бай! Не забравяйте да се абонирате, да харесате Facebook, да не сте ми последвате в Instagram, линковете са в описанието.